Пожар гори в химическия комбинат Свилоза в Свищов. Запали се голямо количество дървесина. Пуснаха движението по околовръстното на София между кварталите Младост и Горубляне. Близо 200 арестувани по време на поредния многохиляден протест срещу Александър Лукашенко в Беларус. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Пожар гори в химическия комбинат Свилоза край Свищов. По първоначална информация се запалила дървесина. Към този час огънът е вече локализиран. С още подробности включваме кореспондента ни Мирела Дончева. Мирела, големи ли са щетите от огъня? Добър ден! Огънят е избухнал около 8 часа тази сутрин в открит склад за дървесина в химическия комбинат Свилоза. Вече няколко часа на място работят около 50 огнеборци с 8 противопожарни автомобила. Огънят е обхванал площ от 7-800 квадратни метра от склада, който е с обща площ 4 декара. Усилията към момента са насочени към прекъсване пътя на огъня, за да не се позволи той да се разрасне. В борбата с пламъците участват екипи от районните служби в Свищов, Велико Търново, Горна Оряховица, Павликени, ведомствената пожарна на предприятието. Докарани са и 4 водоноски от общината и влак с 50 тона вода, от който се презареждат противопожарните автомобили. Това, което успяхме да разберем от собственика на предприятието е, че най-вероятно пламъците са тръгнали от дървесна кора, която се е самозапалила. Причините за огнената стихия обаче те първа ще се изясняват към този момент. Както и вие казахте, огънят е локализиран. Най-важното е, че пострадали няма. Припомням, че производството в предприятието е спряно още от месец юни, след като заради голяма авария в содокотела, която наложи преустановяването на дейността. Още подробности очаквайте в следващите ни емисии. Благодаря ти, Мирела Дончева, за пожара в химическия комбинат Свилоза край Свищов. Пуснаха движението по околовръстното на София между кварталите Младост и Горубляне. За сега то се извършва в едно платно от две ленти и вече се образуват тапи от преминаващи автомобили. На пряката ни линия е Иво Никодимов. Иво, защо се образуват тапи? Добър ден, защото трафикът е интензивен, както ти каза, има само по една лента за преминаване във всяка от посоките. Освен това, при Горубляне, Герман и Лозен, кръстовищата в момента се регулират с временни светофарни уредби, т.е. все още преминаването не е транзитно, така че това е една от сериозните причини да се образуват тапи. А може би и при по-интензивен трафик да се очаква и образуването на задръствания. Така че все пак, въпреки че движението е пуснато, препоръчително е при възможност да се ползват алтернативни маршрути за преминаване. Чуйте още и от заместник кмета на Столична община, господин Дончо Барбалов. От днеска се отваря трасето между Младост и Горубляне по настояване на кмета с по една лента в движение. На практика това е габарита, който беше преди да започне строителството, разширението на околовръстни в този участък. Работата е напреднала сериозно, виждаме. Работи се дори събота неделя. Става въпрос за 6 км участък с 7 мостови съоръжения, много сериозна подземна инфраструктура. Финансирането е осигурено от държавния бюджет, а АПИ работят по изграждането на този участък. Общата стойност на проекта е около 143 милиона лева и той трябва да бъде завършен през есента на следващата година. Така ще се осигури бърза връзка на магистрала Струма с магистрала Тракия и магистрала Хемус, което, разбира се, значително ще облегчи движението в тази част на околовръстното на София. Но, така или иначе, време за да се дострои е необходимо. Иначе, днес в София трафикът е спокоен. Трите кръстовища, които бяха блокирани заради протестите. Това при Министерски съвет и президентството, пред ректората на Софийския университет и на Орлов мост.
са свободни за движение и през тях се преминава съвсем нормално. В рамките на изминалото денонощие са загинали 3 души в 19 и 22 са ранени в 19 тежки катастрофи в страната. Вече се наблюдава интензивно движение между Кулата и София. Това е цялото направление Кулата Благоевград София. В последния половин час започва интензивно движение и от Банско към Благоевград и столицата, от Бургас към София. Също движението по автомагистрала Тракия е натоварено, но пък за сметка на това в обратната посока е доста спокойно. От пътна полиция са готови да регулират движението там, където се образуват тапи и задръствания, ако има необходимост. Призовават шофьорите да не предприемат рискови изпреварвания, особено в завой, където по естествени причини видимостта е по-малка и всички камери за контрол на скоростта също са на пътя. Така че не превишавайте скоростта, изберете по-бавното, но пък сигурно прибиране до дома, вместо бързането, което, както знаете, понякога води до тежки инциденти. Благодаря ти, Иво Никодимов, от околовръстното шосе на София. Все още не е възстановено движението за тежкотоварни автомобили през пункта Илинден на Ексохи, въпреки информацията, че от полунощ на 7 септември той ще заработи. А каква е ситуацията в момента пред пункта, ще разберем от нашия кореспондент Десислава Малинова, която е на място. Здравей, Десислава! Здравей, да, не е отворен пункт и към момента той остава затворен. Граничен пункт или на Екзохи трябваше да бъде отворен в полунощ, но това на практика не се случи. Затова и към момента тук има събрани на място превозвачи и шофьори, сезонни работници, шофьори на тежкотоварни камиони, които се надяваха, че могат да преминат в тези часове и да преминат през Илинден Екзохи, но това на практика не се случва. Това е информацията, която имаме от последните минути, а именно от Министерство на външните работи. Специално за БНТ, че днес пункта няма да заработи. По всяка вероятност се очаква утре да отвори граничен пункт или да не зухи. Шофьорите остават обаче тук на място да видят какво ще се случи през следващите часове. Ето какво казаха те пред нашата камера. Еми за това съм тук да проверя, но няма развитие. То де-факто от 27 март ние не работиме. Работихме един месец между юни и юли. Един месец като цяло и това беше. От гръцка страна отговориха, че ще отворят на 15-ти, но не е сигурно, това е предпоследна заповед. И ме върнах. Още веднъж последната информация, която има от Министерство на външните работи, че вероятно утре пунктът може би ще бъде отворен. Друга важна информация, която е, че той ще бъде отворен само за тежкотоварните автомобили, на които шофьори ще се изисква задължително QR регистрация, т.е. да имат онлайн регистрация, направена през последните 24 часа. Дали ще заработи, предстои да разберем. Благодаря ти, Десислава Малинова, с актуалната информация от граничния пункт Илинден Екзохи. Сапарева баня се оказва една от предпочитаните дестинации у нас за трите почивни дни. Освен къщите за гости, в курорта има и няколко хотела. Цените започват от 40 лева за нощувка и достигат до 200 в най-луксозните хотели. Легловата база в курорта е запълнена предимно от български туристи. На 70 км от столицата Сапарева баня привлича туристите с многото си минерални извори, чистия планински въздух и близостта до 7-те рилски езера. Близо е до София, минералната вода е много добра, полезна, природата е хубава, близо сме до планината и е много красиво тук. Къщите за гости в планинското градче се наемат за по-големи групи и семейни събирания и в момента заетостта е около 70%. Имаме много красиви места в Сапарева баня, които си заслужава да се видят. Една от най-важните ни е гейзера с топлата минерална вода, която ни е 103 градуса, една от най-топлите в Европа, която е много лечебна минерална вода. Цяла Сапарева баня е пълна за този уикенд. Стаите в хотелите пък са резервирани отдавна и няма свободни места за почивните дни. Гостите са предимно българи. Юни месец беше доста слаб, но за радост изпечелихме доверието в нашите гости. Ние се радваме и на много редовни такива. И вече август месец беше един доста добър месец. И в хотелите, и в къщите за гости се спазват всички противоепидемични мерки. Помещенията се дезинфекцират по няколко пъти на ден, персоналът работи с предпазни средства, а за туристите са осигурени дезинфектанти.
И към ситуацията с коронавируса, министърът на младежта и спорта Красен Кралев е изписан за домашно лечение от интензивното отделение на болницата Света Марина във Варна. Той беше диагностициран с COVID-19 на 23 август. Във Фейсбук министърът благодари на лекарите и призовава да не се омаловажава труда им и хората да не подценяват жестокостта на вируса. А данните за разпространението на COVID-19 в страната към днешна дата 39 са новите случаи при направени 1407 PCR теста. Така от началото на епидемията заразените у нас вече надхвърлиха 17 000. За лечение в болница остават 766 пациенти, а преборилите болестта са с 25 повече за последните 24 часа. Жертвите на щама са 5, показват данните на единния информационен портал. От света. Над 100 000 протестиращи и близо 200 арестувани по време на поредния протест срещу президента на Беларус Александър Лукашенко. Хиляди демонстранти излязоха по улиците както на столицата Минск, така и на много други градове. Шествията бяха мирни, но според властите не са били разрешени. Това е причината за задържането на демонстранти. Колко ви плащат? Въпросът, който протестиращите отправиха към охраняващите протеста силови структури. Неделните протести по традиция събраха най-много противници на президента Александър Лукашенко. Вече близо месец хората настояват за оттеглянето на управляващия близо 3 десетилетия президент, който през август беше преизбран. Според тях, след изборни манипулации. Протести имаше както в Минск, така и в други градове. Никъде не се съобщава за насилие от страна на демонстрантите, но свидетелски кадри показват, че когато започнали да се разотиват, част от протестиращите са задържани от полицията. Причината – протестите са организирани незаконно. Тук има много жени, защото полицията обикновено арестува много по-малко жени, отколкото мъже. Ето защо взехме нещата в свои ръце. Ако ме попитате дали се страхувам, ще ви кажа да, страхувам се. От началото на гражданското недоволство са ранени стотици протестиращи. Най-малко 4 са загинали, а няколко водещи опозиционни фигури бяха принудени да избягат в чужбина. Протести в Черна гора, където хиляди протестираха срещу използването на сръбски национални символи от опозиционните партии. Няколко партии, сред които и втората по сила, Просръбския демократичен фронт, събраха привържениците си на митинг, на който да празнуват падането от власт на президента Мило Джуканович. Голяма част от симпатизантите на опозицията развяваха сръбския флаг. 14 години след обявяването на независимост от Сърбия, темата за това колко близки да бъдат отношенията между Подгорица и Белград продължава да се е разделение в обществото. Британският премиер Борис Джонсън настоява до 15 октомври да има постигнато споразумение за бъдещите търговски отношения между Лондон и Брюксел. В изявление, разпространено от кабинета му, се казва, че ако това не стане факт, Лондон ще има търговски отношения, подобни на тези, които Европейският съюз има с Австралия. Очаква се Джонсън да произнесе тази реч по-късно днес и да настоява и за яснота по други важни въпроси, като бъдещето на международните полети, наземния транспорт и стокообмена. Според преговарящите от европейска страна, именно Великобритания е отговорна за застоя в преговорите и подобни ултиматуми са неприемливи. Завършваме с една тъжна вест. На 82 години след тежко боледуване почина прочутият чешки режисьор Ирджи Менцел. Новината съобщи съпругата му, която в емоционално послание благодари за всичките години прекарани заедно. Менцел е носител на Оскар за чуждоезиков филм. Наградата получава през 68-ма за строго охранявани влакове. През 85-та отново е номиниран, този път за Сълце мое централно. По-голямата част от творчеството си Менцел посвещава на екранизации на романите на писателя Бохуслав Храбъл. Именно на него и на приятелството им Ирджи Менцел отдаваше своите постижения. Така се разделяме. Още актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение, а и на Facebook страницата на Посвети у нас. Приятен следобед!